Около 200 иммигранти, повечето мъже от Литва, Румъния, България и Полша са извършвали робски труд във ферма за цветя в Корнуол. Това е било установено след акция на полицията в съдействие с службата за борба с нарушения на трудовите права, предаде днес BBC. Арестувани са двама мъже по подозрение в престъплението съвременно робство, а третия задържан като руководител на криминалната банда. Властите били обезпокоени от начина на живот на иммигрантите и в условията на труд. Във фермата била извършена проверка, която Довело до полицейската акция. Всяка година в сезона забранена цветя във фермата пристигали около 200 човека литовци, румънци, българи и поляци. Те били настанявани в каравани, паркирани на мястото. От полицията коментираха, че случаят е изключителен поради големия брой засегнати. Освободените са настанени в специално създаден приемен център, където им се оказва хуманитарна и правна помощ. В помощ на полицията са представители на Армията на спасението, Общинския съвет на Корнуол, Червения кръст и преводачи.